10-5 минус, 150, 10-5, много дълъг, внимание. Той 50. 10-5, много дълъг със внимание. 30 ляп, 3 плюс дълъг. 10-5, много дълъг със внимание. 30 ляп, 3 плюс дълъг. 30. 10-2, дълъг със внимание. Веднага ляп, 3 минус, минус. 100. Веднага ляп, 3 минус, минус. 100. Ляп, 4 минус, 30, 10, 2 плюс вътре. 4 минус, 30, 10, 2 плюс вътре. Ляп 6. 2 плюс вътре, ляп 6. 10, 5, той вътре за ляп 4 плюс. За ляп 4 плюс. 40, 10, 4. Дълъг, 50. Ляп 3 минус, дълъг, с фракция, внимание. Веднага 10, 2 плюс вътре. 60 ляп обратен. Ляп обратен. 30, 10, 3 дълъг. Веднага ляп 2 затваря. Веднага ляп 2 затваря. 10, 2 минус. 40, 10, 2. 40, ляп 4. Отвори веднага ляп обратен. 40, ляп 4. Отвори веднага ляп обратен. 30, 10, 4, дълъг, 50. Ляп 4, дълъг, внимание, отвори в 10, 5, 120. 10, 5, 120. 10, 5, минус вътре. 60, 10, 3, плюс вътре. 30, 10, 3, минус. 40, ляп, 2, минус. 4. 2, минус. 4. 100. 10, 55, той вътре за 30, ляп 4 плюс. 55, той вътре за ляп 4 плюс. 20, 10, 2 минус. 20, 10, 2 минус. Веднага ляп 3 дълъг, отваря. 30. 10, 3 плюс дълъг, спираш за ляп 2 минус по асфалта. Веднага 10 обратен. Отвори в ляп 5. 20 ляп обратен, 30, 10 обратен, затваря. Ляп обратен, 30, 10 обратен, затваря. 5, 30, 10, 5 вътре, 50. 10, 2 плюс, внимание. 50, 10, 2 плюс, внимание. Веднага ляп 2 минус по асфалта, отваря левия. В 20 ляп 3. 2 минус, отваря в ляп 3. Веднага 10, 2 минус, дълъг затваря. 2 минус, дълъг затваря. 10, 6, 50, ляп 5. 10, 6, 50, ляп 5, 120 газ. 10, 4 вътре. 60, 10, 5 дълъг, внимание. 10, 5 дълъг, внимание. 40 ляп 4 плюс вътре, режи, отвори за 30 ляп 5 вътре. 50. Ляп 6, 80, 10, 5. Ляп 6, 80, 10, 5, 100. Газ, 10, 3 минус, внимание, веднага ляп 3 плюс вътре. 3 минус, внимание, веднага ляп 3 плюс вътре, 100. 10, 4, 80, 10, 6. 10, 4, 80, 10, 6. 60, ляп 3 минус, затваря, 70. Ляп 3 минус, затваря, 70. 10, 3, отвори в 10, 4, дълъг. 3, отвори в 10, 4, дълъг, 50. Ляп 4 минус, дълъг, отвори за 30, ляп 3 вътре. 30, ляп 3 вътре. Отвори в 10, 6, 100. Ляп 4 дълъг, внимание. 30, 10, 3 дълъг, 50. 30, 10, 3 дълъг, 50. 10, 6, много дълъг, 250. 6, много дълъг, 250.
4 плюс, 50, ляв 4 плюс, 60. Десен 5 минус, внимание, 70. Ляв 4 минус, стълбък затваря, 20, 10, 3, внимание, 80. Десен 3, внимание, 80. Ляв 3, дълъг, отвори в десен 4. Ляв 3, дълъг, отвори в десен 4. 20. Ляв 3, плюс 120. Десен 4, минус дълъг, внимание, отвори в десен 5. 80. В десен 5, 80. Ляв 5, плюс вътре, 70. Ляв 5, 50. Десен обратен, излизаш на дървото. Ляв 5, 50, десен обратен. И ляв обратен. Двайте десен, 3 режим. Двайте ляв 3 минус. Ляв 3 минус, в десен 4 долъг затваря. Фракция на десния. Веднага ляв 3 минус, 40 ляв 4, веднага десен 3 плюс, фракция, в десен 5 много дълъг с фракция, 3 плюс фракция, в десен 5 много дълъг с фракция, в ляв 6 120, ляв 6 120, газ, ляв 3 плюс, веднага десен 3, ляв 3 плюс, веднага десен 3 с внимание. Десен 3, внимание. Ляв 4. Затваря. 30, ляв 4 минус. 3 дълъг, внимание. Ляв 4 минус, 3 дълъг, внимание. 30, десен 3 дълъг, внимание. Десен 3 дълъг, внимание. Отвори в ляв 5 дълъг. 50, десен 6. 100. Ляв 5 вътре. 100. Ляв 5 вътре. 100. Ляв 54. Спираш веднага 10-3. Ляв 54. Веднага 10-3. Отвори в ляв 5. 40 ляв 3. Плюс веднага 10-4 минути. Режи. Ляв 54 минус, дълъг, спираш за 20, десен 2 плюс. Десен 5 дълъг. Десен 5 дълъг. Ляв 4 с внимание, 4 плюс дълъг. 4 внимание, 4 плюс дълъг, веднага десен 4 минус. 30. Ляв 4 плюс, веднага десен 3. 20, десен 4 плюс, ставим десен 3. 20, десен 4 плюс. Ляв 4 плюс, внимание, стеснява. 30 ляв 4. Спираш за 20, десен 3 минус с фракция. Десен 3 минус фракция. 50. Ляв 6. 120. Десен 3 минус фракция. 50. Ляв 3 минус. Отвори в десен 5. 3 минус, отвори в десен 5. Десен 3 минус. 50. Ляв 3 минус. Отвори в 10, 5, 50, финал.